Моят фалшив годеник. Писна ми от сватби. Вярно, че могат да бъдат прекрасни, но когато нямаш гадже, а повечето ти приятелки са омъжени, да кажем, че ходенето по сватби може да е неприятно. Знам, че Кортни и Стив имат добри намерения, но пак съм на масата на загубеняците. Добре, ще се държа прилично. Може би този път съседът ми ще се окаже свестен. Сватби. Каква досада. Красива церемония, нали? Как можа да кажа, че ще му се подчинява в обета си? Всъщност, аз само поддържах разговора. Супер. Сложили са ме до такъв тип. Какво имаш предвид? Забелязвам, че не носиш халка. А вече си над 30. Над 20 и към 30. Нека позная. Караш хубава кола под наем, която не можеш да купиш. Не плачеш в киното и чукаш само готини мацки. Познаваме ли се? Не. Идеални са един за друг. Защо не обичаш сватби? Защото е глупава басня, че ще се ожениш за мъжа на мечтите си и ще живеете щастливо в къща от сладкиш и на поляна от захарен памук. Вкусно. Не, сродни души не съществуват. Значи спиш с когото ти падне. Съжалявам, не съм твой тип. Нямам такъв. Защо мислиш, че имам? Чувал ли си израза «дрехите правят човека»? Може би. Ами, погледни се. Какво? Поканен си на сватба, но не можеш да си позволиш смокинг. Решил си да дойдеш с тъмен костюм и папионка. Но нямаш костюм, а тъмносин блейзер, който е поне 10 годишен. Не, че не можеш да си позволиш нов, но понеже си решил да не го даваш на химическо, явно си от хората, на които не им пука. Щом още ти става, защо да купуваш нов, нали? Леле, аз... Което обяснява джинсите и петното на ризата ти. Може ли? Какво? Така си и мислех. Щипка. Сигурно си и без беля, за да не притесняваш орехчетата. Да ти покажа ли? Да. Покажи ги на всички, Фуклио. Не ме познаваш. Може ли да си сменим местата? Степ няма да се заяжда. Бира, моля. Знаеш ли резултата от мача? Не. Благодаря. Благодаря. Много щедро. За нещо, Стив. Честито, приятелю. Благодаря, Винс. Имаш ли покритие? Може ли? Ами ако набереш секс телефон? Няма. Добре. Винсе, маймуната там ли е? Не. Как се справих днес? Зле. В отдяволите. Гадост. Знам, че маймуната ме търси. Благодаря. Колко дължиш? Не знам за какво говориш. Колко си прозрачен? Или дължиш пари, или те преследва маймуна? Не просто маймуна, а маймуната. И колко дължиш на маймуната? Достатъчно. Честито. Благодаря. Колко ли ще съберат от сватбата? Видя ли списъка? За какво има нагревател за хавлии? А казва, че хазартът е пилеене на пари. Когато се опитах да им взема нещо, списъкът беше заед. А колко подаръци получи на моминското парти? През годините сигурно съм се изразила с 20 бона за подаръци. Да, поне. На теория е нещо като спестовна сметка. Някой ден парите ще ни се върнат, когато се оженим. Ние ли? Не бих се омъжила за такъв като теб. Нима? Аз пък се надявах да остарем заедно. Като изключим хернията и болките в гърба, мина добре. Задължена съм ти. Местенето е голяма досада. Още ли те е страх? Нямам място за грешки. Всички спестявания отидоха за вноските. Ами ако ме уволнят? Луда ли съм, че го направих? 6 години пестиш, за да си купиш жилище. Ще се справиш, ако не купуваш храна и бензин и не пускаш отоплението.
Хората надценяват храната. Но това място ще ми липсва. 7 години, 3 гаджета, 4 строги диети. Онази с зелето и лютия пипер едва не ме уби. Ще огледам за последен път. Отивам до туалетната. Добре, че се местиш в сградата на Кортни и Стив. Иначе нямаше да намери апартамента. Ще ни помогнат при разтоварването. Мечтай си. Още са на меден месец. Ще се видим отвън. Добре. Дженифър? Добре, ще я върна. Трябва да видиш нещо. Какво стана? Има вероятност да съм оставил ключовете на таблото. Вече не си моят гей приятел. Дай кафе машината, да но да е тя. Маймуната ти праща поздрави. Момчета, колко мило. Решили сте да се отбиете? Можеше и по телефона. Да, да. Имаш ли нещо за него? Кажете му, че ми трябва още време. Стига, момчета. Трябва да имам избор. Човек винаги има избор, нали? Може да те оставим на кървава купчина на пода или отвън на улицата. Сам си избери. Това ли са вариантите? Добре. Лоша кашлица, Винс. Не е зле да се прегледаш. Ще дойдем другата седмица. До тогава или имаш парите, или... Нека позная. Ще си говоря с маймуната. Щях да кажа, че ще ти струшим кокалите, но това е по-разумно. По-умен си, отколкото изглеждаш. Вие сте истинско клише, знаете ли? Не сме. Напротив. Не сме. Да се махаме. Лампи, храна, дрехи, легло, кафе-машина. Поздравления! Моля? Не можех да не забележа. Има и по-лесен начин. Всичко е компютъризирано. Избирате каквото искате, насочвате пистолета към баркода и дърпате спусъка. Много е забавно. Приятно е. Заповядайте. Знаете какво казват? Струва си да се омъжиш. Кортни е. Оставете съобщение. Кортни е, Дженифър е. Дано се прекарвате добре на медения месец. Слушай, на сватбата имаше един тип. Май се казваше Винс. Заговорихме се и имам информация за него. Не е важно, но ще бъде чудесно, ако ми дадеш номера му. Благодаря. Поздравление за годежа. Онзи тип маймуна... Здравейте, маймунът там ли е? Маймунът е. Какво? Чуме. Маймунът? Шегуваш се, нали? Не се шегувам. Съжалявам. Кой е?
Един тип на име Винс ти се обади от моя телефон. Трябва да говоря с него, но нямам номера му. Ще ти го дам. Чудесно, благодаря ти. Много си мил. Не се прави неинтересна. Няма да се повтори. Обаждането ти ме изненада. Не мислих, че не харесваш. Не те харесвам. И аз с теб. Чудесно. Обяд? Може би застраховката ще покрие загубите. Проверих. Камионът е застрахован, но не и вещите. Жалко. Но не разбирам какво общо имам аз. Спомних си нещо, което каза на сватбата. Че парите, които харчим за подаръци, са като спестовна сметка. Искам да тегля от нея. Няма да спя върху декоративни възглавнички. Затова си мислех... Навицам. Още не съм... Навицам, харесва ми, идеално е. Ще направим фалшива сватба. Ще поканим всичките си познати. Ще направиш списък с вещите, които ти липсват. Аз ще взема парите. Колко време трябва да сме женени, за да задържим подаръците? Значи идеята ти харесва. И още нещо. Ще обърнем подаръците в пари. Ще ги заложим сумата, ще се отруи и ще обзаведеш дома си като дворец. Сметката. Нищо няма да излезе. Сватбата се отменя. Имаш проблем с обвързването. Оплаши се от една фалшива сватба. Ало? Шегуваш се. Къде? Добре, идвам веднага. Всичко хубаво. Чакай малко. Ами парите? Твоите мебели? Нашата любов? Дано да е кафемашината, дано да е тя. Какво избираш? Диджей или оркестър? Ето, намерих. Поканените са задължени да изпратят подарък, дори да не присъстват. Сериозно? Това е страхотно. Значи ще поканим всичките си познати. Дори такива, които само сме срещали. Особено богаташи. Знаеш ли, веднъж залях с кафе Доналд Тръмп. Да изпратим покана и на него. Гениално. Благодаря. Да сме наясно. Обявяваме годежа, изпращаме поканите и отменяме сватбата в последния момент. Подаръците остават за мен, а с парите плащаш дълга си. Идеално. Момичетата си падат по изоставени мъже. Ще ми се чувстват и ще ми излезе късметът. Дано всички повярват, че съм снижила претенциите си. А какво пише за отмяна на сватбата? До кога трябва да се преструваме? Маймуната ме притиска. О, не, ако двойката отмени сватбата, всички подаръци трябва да се върнат. Почакай, какво излиза? Че наистина трябва да се оженим? Явно е така. Не можем да си позволим сватба. Можем. Преструваме се, че я планираме, а когато наближи, се ужасяваме от суетнята и избягваме. Идеално! Получаваме подаръците, но без сватбата. Може и да стане. Ще стане. Трябва само да убедим всички, че сме влюбени. О, Господи! Знаеш ли, ще се справим. Само да измислим история за шеметния си романс. Как съм те запленил с мъжкия си чар? Или нещо правдоподобно. Какво? Моминският ти свян? Не, че сме открили нещо, което ни свързва. Какво ни свързва? Хрумва ли ти нещо? Нищо. Май, това е всичко. Панц, този е истинска свиня. Да. За първи път претърсвам дом и го оставям по-чист, отколкото съм го намерил. Какво събрахме? Почти нищо. Буркан с монети, куп стари порно списания. Тогава ще чакаме, докато дойде. Какво е това? Речник. С каква дума ни нарече? За какво питаш? Клише? Да, клише. Клише, клише. КЛЕШЕ. Не мога да я намеря. Няма я. Дано се прибере скоро, защото ако изпусна отчаяни съпруги, ще му отрежа пръста. Where is
Къде се губи този? Кой е? Скъпа, прибрах се. Забрави ли нещо? Например, гордостта си? Пусни ме. По пижама съм. Колко възбуждащо. Пусни ме или сватбата се отменя. Не. Това не влиза в сделката. Няма да спиш тук. Помниш ли маймуната? Как да го забравя? В момента две горили ме чакат пред дома ми. Искаш ли да овдовееш преди да получиш подаръците? Чувал ли си за приятели? Помагат в такива случаи. Имам много приятели, благодаря. Но имам дължа пари. Животът ти е просто мечта. Една нощ. Няма да разбереш, че съм тук. Добре, една нощ. Защо са и с ръкавици минималс? Увлажняват кожата. Добра идея на твоята възраст. Скъпа, къде отиваш? О, Дженифър, казах ти, че поиска номера на Винс. 8 сутринта е. Бяхме на Фиджи 2 седмици. Сигурно няма търпение да го види. Не ставай егоист, скъпи. Малко помощ? Колко нетактично от моя страна. Съвсем забравих. Подаръка й. Благодаря, скъпи. Дженифър! Дженифър, някой звъни. Дженифър! Джен! Ехо? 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 Винс? Виждам те. Отвори ми. Здравей! Върнахте се от Медения месец? Току-що се върнах. А ти си... тук. Да. Да. Е, какво... какво ново? Омъжих се. При теб какво ново? О, нищо особено. Вчера сутринта ме болеше стомахът. Винс, кажи ми за Дженифър. Стомахът ти е наред. Стигай, грички. Явно двамата сте си допаднали. Да. Така е. Тя е страхотна, чудесна. Осъзнахме, че нещо... не свързва. Знаех си! Дженифър? Тя тук ли? Не. Тя излезе. На работа ли? Да. Да, отиде. На работа. Там отиде. Тя е там. Работи, върши работата си. Това прави. Кутията изглежда тежка. Да я вземе ли? Мислих, че ще се е нанесла до сега. Знам. Това е дълга история. Сигурен съм, че с удоволствие ще ти я разкаже. Гадост. Трябва да вдигна. Ще ми извиниш ли за малко? Ало, маймуно. Маймуно? О, колко сладко. Дженифър ли е? Дай да я чу. Не. Това е майка ми. Наричам я маймуна заради лицето й. Ще ми извиниш ли за малко? Да. Благодаря. Благодаря. Ей, съжалявам. Прекаляваш. Не съм сам. Може ли да мина и да поговорим за моя план? Писна ми от плановете ти. Да. Да. Току-що се сгодих. Сгодил си се?
Не, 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 такъв е планът. Ще се женя. Ще се жениш? Коя ще те вземе? Благодаря, Винс. Ще тръгвам. До скоро! Този план ще успее. Извинявай, белият е за рециклиране. Приятен ден за разходка. Нали каза разходка? Нали ще се жениш? Трябва да тренираш, за да изглеждаш добре на снимките. На мен ми помага. Изглеждаш чудесно. Благодаря, Винс. Чакайте малко. Спрете. Къде отиваме? Маймуната иска да те види. Не можа ли да прати кола? Маймуната стана еколог. Ей, как се пише клише? Какво? Изчисти си ушите. Как се пише клише? КЛИШЕ. Покажи ми. Ей, това е моят речник. Казах ти. Не е вярно, купи го от антиквар. На Винс по случай завършването на гимназията. Гордея се с теб, Собич, мама. Съвпадение. Виж, приеми го като лихва и му покажи. Тук е. Клише. Много предсказуем или... Неоригинален. Неоригинален човек или поведение. Мислиш, че съм предсказуем? Да. Какво ще направя сега? Ще ме удариш в лицето. Грешка. Ще те ударя в рамото. Винс, трябва да му сложиш лед. Мислиш ме за идиот, нали? Аз съм просто една тъпа маймуна, която ще се хване на номерата ти. Слушай, ще ти върна парите. Познавам те отколко? 5 години ли? Да. И през цялото това време не си имал постоянна приятелка. Губиш повече жени, отколкото пари. Тази сватба е различна. Така че, извини ме, ако не вярвам, че ще се обвържеш до живот. Което значи, че или лъжеш момичето, или лъжеш мен. Може би лъжи и двама ни. Дженифър, какво? Защо си тук? Мислех, че си приключил с това. С какво? С хазарта. Обеща ми да не го правиш, а сега те заплашват с пистолет. Извинете, аз съм Дженифър, не чух името ви. Аз съм... Юджин. Юджин. Но ме нарича и маймуната. О, господин Маймуна, говорихме по телефона. Даде ми номера на Винс, помниш ли? Помня. Имаш много приятен глас. Благодаря. И как ще живеем заедно, щом не мога да ти вярвам? Колко дължи? 15 бона плюс лихвите. За какво говорим? 8% седмично, месечно? Не знам точно, счетоводителят се занимава. Не е важно. Важното е, че съм тук, Винс, и знам за твоите дългове, и знам за миналото ти, но съм тук да ти помогна. Трябва да бъдем напълно искрени един с друг. Никакви тайни повече. Права е, Винс. Да, послушай я. Колко е отзивчива. Добре. Само това ли ще кажеш? Без повече тайни. Няма да те лъжа повече. Но исках да ти подаря меден месец в Италия. Е, сигурно за медения месец ще си останем тук. Рим не може да се сравнява с гушкането ни. Обичам поза лъжици. Обичам разговори в леглото. Е, господин Маймуна, Юджин, ще говорим за дълга на Винс след сватбата. Трябва да го взема. Ще се среща с нашите до вечера. Винс, искаш ли да те застрелям? Не го плаши още повече. Ей, чакайте малко. Искам покана за сватбата, както и за тях. Смятахме да избягаме. Разбира се. Риба или телешко? Телешко. За мен е риба. Пазя линия.
И трябва да бъде след месец. Месец? Не знам дали ще стане толкова бързо. Понякога трябва да резервираш ресторант година по-рано. Сантиментален съм, но не и глупав. Един месец. А в противен случай ще влезе в действие сладката клауза. Сладка клауза? Формалност. Не те засяга. А сега, Винс, целуни прекрасната дама. Все пак, тя ти спаси живота. Всъщност, ние не обичаме да демонстрираме любовта си публично. Не е възпитано. Да, ние сме против това. На сватбата ще трябва да я целунеш пред всички, така че упражнявай се от сега. Хайде! Та тя ти е годиница, не е братовчетка, целуния. Така побива. Това е друго нещо. Намерил си си добра жена, Винс. Не знам как, но си успял. Не бива да стане вдовица преди да се омъжи. Имаш един месец. И нито ден повече. О, и още нещо, Винс. Успех със сватовете. Поздравей ги от мен. Юджин, много си любезен. За теб съм маймуна. Какво правиш? Един месец. Ще си помисля, че съм бременна. Ще ме убият гангстери. За това ли се тревожиш? Аз много държа на репутацията си. Повярвай ми, никога не бих те нарекал лесна. Това пък какво значи? Имаме по-важни проблеми. Например, как ще организираме сватбата. Не плащат ли родителите на младоженката? Абсурд. Родителите ми няма да плащат за фалшива сватба. Трябва да измислим друг начин. Още не са преглътнали годежа ми. Как се разбрали? Кортни казала на Лиса, която казала на майка си, тя на педикюриста си, който казал на Леля Доли, а тя на майка ми. Как са реагирали? Точните думи на мама бяха: все пак стават чудеса. Правилно са те преценили. Слушай, нашите не са най-разбраните хора на света, така че не казвай нищо, което да ги ядоса и да станат подозрителни. Нека аз да говоря. По-добре е да знаят по-малко за теб. Разбирам. Това няма нищо общо с родителите ти. Всичко е заради мен. Не вярваш, че ще ме харесат? Знам, че няма да те харесат. Ще решат, че съм луда. Аз съм добра партия. Ти си 30 годишен инфантил, който няма приятели, нито пари и никакви амбиции. Нашите ще пукнат от гордост. Ще видим. Запомни, мълчи си. Ти си моят ням годеник. Мамо! Ей, ето я! О, господи, не мога да повярвам! Прегърни ме! Така се радвам да те видя! Толкова съм слушал за теб! Не е за вярване, честно! Боже, покажи ми пръстена! Покажи ми го! Пръстена! Всъщност, мамо, няма пръстен. Сериозно? Къде е пръстенът? Не, няма пръстен. С Дженифър го обсъдихме и решихме да изчакаме, докато намерим пръстен, какъвто заслужава. Искаме да е хубав, като характер и който явно е наследил от майка си. Достатъчно. Ох, тате! Здравей! Леле, колко е енергичен! Да. Скъпа, тази рокля ли ти подарих? Да, тя е. Колко странно. Изглеждаше по-иначе на закачалката. Явно е по-добре дрехите да се пробват. Това е сватбата на сестрата на Дженифър, Бони и съпруга и Уил. А това са нашите внуци, Джонатан и Саманта. Толкова са сладки, че ми иди да ги изям. Може би ще имаме още внуци. Скъпа, трябва ли да пиеш? Казах ти, не съм бременна. Изобщо не подозирах, че Дженифър има сестра. Само да я видиш и ще я обикнеш. Всички я обожават. Избраха я за най-популярна личност в училище. Ще ти покажа албума от гимназията. Може би Винс иска да види снимки на Дженифър от гимназията. Прибрахме ги на тавана. Вярно. Тази от дипломирането ми в Харвард. Всички бяхме много горди тогава. Ами добре. Хайде, синко, да хапнем. Гладен ли си? О, да. Сигурно сте пътували дълго. Домът ви е прекрасен. Не съм виждал толкова красив дом. Сами ли го обзаведохте? Изглежда като в списание. Признавам, че си страхотна готвачка. Благодаря. Винс, с какво се занимаваш? Добър въпрос, татко. С какво се занимаваш, Винс? Не знаеш ли?
Приятно ми е да го слушам как обяснява. Аз съм инвестиционен мениджър. Анализирам риска при вложенията и се старая да увелича печалбата. Имам малко спестени пари. Защо не ме посъветваш? Имам много идеи. Колко имаш? Винс, какво правиш? Искам да помогна на баща ти. Ами, твоите родители? Трябва да ги поканим на вечеря. Или по-добре, поканете всички в новото ви жилище. Искаме да го видим. Нямам семейство. Много съжалявам. Израснах в приемен дом. Винс, защо не ни каза? Винс не обича да говори за това. Нищо, скъпа. Вече сме семейство. Живеех с още 4 деца. Джо, Натали, Блеер и сладката Тути. Преодоляхме мъките на съзряването с помощта на милата госпожа Гарет. Наричахме госпожа Джи. Госпожа Джи ни учеше да приемаме доброто, да приемаме злото и да живеем и с двете. В хармония. Прилича на песен. Така ли? Явно е умна жена. Искам да я опозная. Наблизо ли живее? Кой? Майка ми? Да. Да. По крайнините, всъщност, в противоположната посока. Чудесно, опитайте кога ще й е удобно. Мамо, дори аз още не я познавам. Кой се жени без да познава родителите? Май само ние. Когато се запознаете с госпожа Джи, не изпоменавайте за осиновяването, защото тя е чувствителна на тази тема. Приемаме като свой син. Колко мило. Ще си мълчим. Благодаря. Скъпа, ще ми помогнеш ли с десерта? Добре, мамо. До скоро, скъпа. Много ми е приятно да видя родния дом на Дженифър. Бременна ли е? Честно? Не, не. Под дяволите. Защо не чува как часовникът ти тик-така? Всички други чуват. Тик-так, тик-так. Нейният по-скоро прави бам-бам. Добре го каза, дай пет. Винс, ти си свясно момче. Да знаеш, че не съм виждал Дженифър толкова щастлива. Сериозно? Щастлива ли изглежда? Да, отдавна не е била такава. Скъпи, ще дойдеш ли в кухнята? Подносът е в долното чикмедже. Паметта, първо тя ни напуска. След секса, разбира се. Не го намирам. Добре. А вие влюбените да не се награбите. Добре, татко. Защо го направи? Заради теб трябва да поканим нашите и вашите в празния ми апартамент. Ами ако дойдат с баща ти? Няма страшно. Баща ми ни напусна, когато бях малък. Нека позная. И това го заимства от някой филм? Не. Баща ми наистина ни изостави. Опита да се върне, когато бях тинейджър, но не се получи и от тогава не сме се виждали. Дженифър? Ние ще платим за сватбата. Не, ние поемаме разноските. Скъпа, не прекъсвай майка си. Не, напълно изключено. Скъпа, бъди разумна. Право на майката е да го направи за дъщеря си. Не ми отнемай тази радост. Моля те. Не можем да приемем парите ви. Не можем ли? Мисля, че можем. Дори мисля, че трябва. Как да лишим вашите от такава радост? Добре. Има само една подробност. Похарчихме парите за сватбата ти. Какво? Озеленихме задния двор. Много е красив. Похарчили сте парите за сватбата ми? Очаквахме да е по-късно. Спокойно. Ще намерим пари, за да направим сватбата на мечтите ти. Това ще е подаръкът ни. Звучи страхотно. Страхотно. Добре. Да хапнем мус. Не мога да го направя. Тежи ли ти? Говоря за нашите. Не бива да плащат сватбата.
Това ще ги зарадва. Защо искаш да ги обидиш? Обиждат ме от години, имат огризения. Но няма да плащат за фалшива сватба. Не платиха ли сватбата на Бони? Разбира се. Хубава ли беше? Биваше си, ако си падаш по това. Скъпи дрехи, карети с коне, ято гълъби политат в мига на целувката. Майка ми още плаче, когато си спомни. Виждаш ли? Искат да преживеят същото с теб. Бива си те. Нека да платят за сватбата. После, ако срещнеш господин Идеален, което не е сигурно, ще избягаш с него. Ще им върнем парите. Правим сватба, защото нямаме пари. Маймуната ми диша във врата, апартаментът ти е празен. Ще ги върнем дори след 10 години. Делим наполовина. Нали даването носи радост? Не сме се оговаряли за 10 години. Тогава си намери друга фалшива годеница. Добре, ще им ги върнем. Закълни се. Заклевам се. Господи. Мачът започва. С нетърпение чакам развода. Да. Защо си станал? Не можах да заспя и направих нещо за хапване. Реших, че бизнес партньорът ми може да иска. Това тирамису ли е? Да. Майка ми е добра готвачка. Научи ме на всичко, което знам. Лека нощ. Благодаря. Да! Джен, жилището ти е чудесно. Много ми харесва. Благодаря. Исках да прилича на вмириса на съблекалния. Успяла си? Спокойно. Ще направим списък и за мебели. За какво си говорите тук, дами? Правим планове. Каква е тази цифра тук? Това е цената на човек. За истински човек ли? Ако не, наистина е скъпо. Сватбите не са ефтини, Винс. Не се тревожи, се още се погрижим. Помниш ли какво решихме? По-малко храна, повече места. Послушай, момчето, има право. Скъпи, правим сватба, а не мъжко напиване. Извадихме късмет, Винс. Отменили са сватба в кънтри клуба на 25 април. Представяш ли си? По-малко от месец преди сватбата. Горката. Явно едно разбито женско сърце ще донесе щастие на друго момиче. И така, първата ви консултация с отец Джим е във вторник вечер. Консултация? Ще поговорите с отеца за връзката си, за надеждите и страховете, свързани с брак. Куп ненужни трогателни глупости, ако ме питате. За какво ще говорим? Мамо, казах ти, че Винс не е набожен. Отец Джим няма ли да направи изключение? Няма да ви венчае, ако преди това не ви опознае. Само повтаряй, да, скъпа. Най-важните думи за щастлив брак. Да, скъпа. Скъпа, избрали си цвят? Предлагам ти синьо, зелен. С него няма да изглеждаш бледа. Ето я и нея. Здравей, мамо. Колко си хубав. Дай да те прегърна. Как си? Какъв мъжага. Извинете, щях да дойда по-рано, но се изгубих. Винаги се губя при пълнолуние. Хайде, запознай ни. Това е майка ми, Катрин. Мамо, това са родителите на Дженифър, това е Вал. Толкова се радвам да се запознаем. Миришеш прекрасно. На шафран. Благодаря. А това е Ал. Ал. Може ли да ти казваме госпожа Джи? Всъщност, не. Наричайте ме както ви харесва. А ти сигурно си Дженифър. Сигурно ти го казват постоянно, но имаш възхитителна аура. Чувам го за първи път. Истина е. Тя е пурпурна и оранжева, с оттенъци на розово-лилаво. Личи си, че си страстна в леглото. Браво, синко, нека да ви видя заедно. Штрак!
А сега трябва да ви съобщя нещо. Сигурно Винс ви е разказал за нашето семейство. О, да! Дано някой ден да се запознаем с Тути. С кого? Мамо, трябва да поговорим насаме. Спокойно, скъпи, те вече са ни близки. Както знаете, бащата на Винс ни изостави, за да преследва мечтата си за уединение. Има си цели. За щастие, синът ми Овен си изгряващ Сатурн, затова е постоянен. Но преди няколко дни съвсем неочаквано се обади баща му. Изглежда съжалява за някои от решенията, които е взимал, и когато му казах за сватбата на Винс, предложи да плати половината. Това е фантастично. Не, не можем да му позволим. Така ли? Мисля, че можем. Дори трябва. Защо да го лишим от тази радост? Няма да му позволя. Ето, това е чудесна тема за разговор с отец Джим. Коя е Тути? Добре, не беше чак толкова зле. Може ли да кажа още нещо? Добре, слушаме те. Той отказва да се види с баща си. Ясно е, че страда, защото е изоставен, но според мен, вместо да го избягва, трябва да се срещнат. Това ще му помогне да израсне като личност. Именно тя търси одобрение от своите родители, затова по-добре да не намесваме моето израстване. Не разбираш ли защо Дженифър е загрижена за отношенията ви с баща ти? Защото иска той да плати половината сватба. Не, мисля, че тя се притеснява да не пренесеш тези чувства в отношението към собствените си деца. Така ли е, Дженифър? Не, искам баща му да плати половината. О, разбирам. Да. Видяхте ли? Тя е лута. Не е нужно да си психолог, за да се сетиш, че баща ти е причината за проблема ти с хазарта. Проблем с хазарта? Нямам проблем с хазарта. Престани да дължиш 15 000 долара на букмейкър, наречен маймуната, който ще те убие, ако не му платиш, е голям проблем. Дължиш 15 000 на букмейкър? Наречен маймуната. Който ще го убие, ако не му плати? Истина ли? Не, не дължа 15 000 долара. Какво? Дължа 20 хиляди. Това не го очакваше, нали? Не го очаквах. Дължиш още 5 хиляди? Не точно. Помниш ли какво каза маймуната за сладката клауза? Това е такса за услугата. Така, маймуната показва колко сладък може да бъде. Дженифър, обясни на Винс как се чувстваш. Чувствам, че искам всичко да свърши и да не те видя повече. Не очаквай коледна картичка и от мен. Да, ти не можеш да пишеш. Май приключихме тук, а? Да. Чакайте, чакайте, сватбата отменя ли се? Никога. Добре, че сте вкъщи. Мамо, ключовете са за спешен случай. Случаят е спешен. Сватбата се отменя. Какво? Сутринта баща ти игра голф с отец Джим. Той ми каза за проблемите с хазарта. Нямам проблем с хазарта. Съжалявам, синко. Не давам дъщеря си на комарджия. Нали уж е поверително? Отецът е голям клюкар. Добре, че не сме католици. Нямаше как да ни изповядва. Винс, съчувстваме ти. Мислим, че си свясно момче, но сега мислим за Дженифър. Не я бива много в избора на мъже. Моля? Помниш ли Боби Шърлуд и дъвката в косата ти? Беше в прогимназията. Още тогава си пролича. Съжалявам. Не можем да подкрепим тази сватба. Разбирам. Мамо, татко, срамувам се от вас. Бракът не е само за щастливи мигове. Ти напусна ли татко, когато хвана гъбички? Не. Ти напусна ли мама, когато оплешивя за цяла година? Не. Няма да напусна Винс, когато се нуждае от мен. Благодаря. Освен това, депозита за храната не може да се върне. Така ли? Няма да получите нищо. Възможно ли? Да. Освен това, Винс прие да посещава клуб за анонимни комарджии. Какво? Ще се пребориш, синко. Гордея се с теб. Здравейте, аз съм Винс и съм комарджия. Здравей, Винс. Пак ли аз? Ами,
Какво да кажа? Трябва да знаете кога да ги задържите и кога да пропуснете. Благодаря. Олекна ми. Лудостта? Да, познаваш го от един месец. Наистина ли не си бременна? Мога да намеря нещо с по-широка талия. Не, не съм бременна. Кога ще се запознае с Винс? Защо не си ни запознала? Срещна ли го с вашите? С всички, освен с Бони. Кортни, какво мислиш за тази? Извинявай, какво? Какво мислиш? Избирам този. Аз съм Бен и имам проблем с хазарта. Здравей, Бен. Как си? Падах си по надбягвания, бях повече на хиподрома, отколкото вкъщи. Разбирам те. Най-тежко беше, когато натрупах 300 000 долара дългове. Чрез тези срещи успях да овладея пристрастяването. Не съм залагал повече от 5 години. Браво! Всъщност, обявих компанията си на борсата. Кой да допусне, че ще стана мултимилионер? Благодаря. Бен ни показа, че програмата прави чудеса. Подозирах, че ще си допаднете. Така ли? Защо? Защото те познавам. И знам, че държиш на лоялността. А Стив каза, че от всичките си приятели може да разчита само на Винс. Как се държи с майка си? По това ще познаеш как ще се държи с теб. Държи се чудесно. И казваш, че се разбира с вашите? Странно, но да. Значи наистина те обича. Зарежи родителите, как е по тънката част. Ужасни сте! Да, Дейвид беше грубо. Разкажи ни за тялото му. Има мускули, за които не знаех, че съществуват. О, Боже, изчервяваш се. Не е вярно. Напротив. Друг път не съм те виждала да се изчервяваш. Бен, здравей. Здравей. Винс. Говорих малко преди теб. Сещам се. Да. Слушай, твоята история ми спаси живота. И се чудех дали... Дали ще ти стана ментор? Добре. Дали би дошъл на сватбата ми? Сега се запознахме. Знам, знам. Ти беше такъв извор на вдъхновение за мен. Ако ми дадеш адреса, ще ти изпратя покана. Да. Лище? Химикалка? Пласкан съм. Страхотно. Благодаря. Аз благодаря. До скоро. Да. Извинявай, без да искам чух разговора. Няма да се жениш, нали? Защо питаш? Не ми приличаш на такъв човек. Защо всички го казват? Ами предполагам, съм такъв човек, защото ще се женя. Жалко. Но след няколко седмици. Не бива да залагаме повече. И аз мисля така. Но това не изключва рисковете в поведението ни. Какво имаш предвид? Ще ме почерпиш ли едно питие? Може би само едно. Зле ли? Ослепителна си. Защо я нямаше, когато аз търсех? Много е избухлива, никак не ме улеснява. Връзките са сложно нещо. Обаче в нея има нещо примамващо, нещо, което сякаш ти влиза под кожата. Чудесно. Това е моята спирка. Внимавай на слизане. Това зависи от теб.
господин Комарджия, който ще се жени. Доколко си склонен да рискуваш? Здравей, благоверна. Какво правиш? Сготвих лазаня, за да празнуваме. Да празнуваме? Да. Днес получихме първите подаръци за сватбата. Вече си собственик на форма за кекс, а аз имам чек за $100. Супер. И извинявай за снощи. Снощи? Трябваше да ти кажа, че няма да се прибера. Не се ли прибра? Не забелязах. Добре. Все пак сме фалшиви годеници, не сме влюбени. Разбирам. Налага се да поговорим за обетите. Няма ли да повтаряме думите на отчето? Църковните обети са безлични. Фалшивите обети за фалшива сватба трябва да са от сърце. Приятелите, роднините ми ще са там. Щом обетите са фалшиви, нека да са впечатляващи. Да използваме някое стихотворение. Добре, аз ще ти напиша обета, не се притеснявай. Ами твой обет? Какво за него? Ще напишеш каквото искаш да ти кажа, а ти какво ще ми кажеш? Мислех да прочета стихотворение. Какво? Няма да стане. Аз ще ти напиша обета. Чудесно. Може ли един лист? Химикалка? А това какво е? Химикалка. Добре. Какво написа? Дженифър, преди да те срещна, не знаех какво е любяща жена. Какво? Звучи, сякаш съм загубеняк. Ти си такъв? Не мога да го прочета сериозно. Не знам дали изобщо можеш да четеш. Знаеш ли? Капни лазаня и изгубих апетит. Забравил си го там, където беше снощи. Значи трябва да се обаждам на фалшивата годиница? Не, защото това означава да си внимателен, а ти не си. За твое сведение, снощи изпратих една жена до тях и преспах у майка ми. Защо? Нямам понятие. Ало. Боже, веднага идвам. Какво става? Сестра ми е катастрофирала и е в болница. Дженифър! Здравейте, милички! Къде са баба и дядо? Вътре при мама и татко. Не ни пускат при мама. Не искат Саманта да се плаши и стоя при нея. Добре, ще се справите ли сами? Да, аз отговарям. Добре, идвам след малко. Кой е този? Някакъв мъж. Бони. Съжалявам, Бони. Много съжалявам. Знам, че не се разбирахме добре, но... Какво мога да кажа? Ето какво мога да кажа. Ти си малката ми сестричка и не очаквах да се омъжиш първа. Но ти го направи и аз трябваше да го понеса. След това дойдоха Джонатан и Саманта и вие бяхте... Идеалното семейство. Мама и татко искаха да прекарват цялото си време с вас и аз почувствах се изолирана. Признавам, че ти завиждах. И все още ти завиждам. Но ако оздравееш, обещавам да забравя всичко това. Всъщност, мислех си, че от теб ще стане чудесна шаферка. Само трябваше да попиташ. Оздравявай. Мама каза, че те е блъснал камион. Мамо! Не използвах точно тези думи. Не, вадех дрехи на децата от тавана, за да ги дам за благотворителност. После случайно настъпих камионче играчка
и паднах по стълбите. Слава богу, че си добре. Значи, чу всичко, а? Да. Обичам те. И аз те обичам. Ела, прегърни ме. Дано не сте свикнали възрастните да ви оставят да печелите. Този път няма да е така. О, не. Сега ще играем истински. Жестока надпревара. Давайте. Взема половера, обикаля триумфално арената. Той е ядосан, бесен е, превръща се в чудовище. Хайде, времето за посещение свърши. Баща ви ще остане тук, затова идвате вкъщи с нас. Да, хайде. А искате ли да дойдете у нас тази нощ? Да! Така си и мислех. Ох, гърбът ми. Добре, браво на вас. Добра игра. Значи, ще спя тук тази нощ. Винс, издържлив ли си? Нямам оплаквания. А как са белите ти дробове? Фантастично. Чудесно. Тогава ще успееш да си надуеш леглото. Лека нощ. Как си, шефе? Какво ми носите? От майстора на пици. Бум! Не е зле. Какво е това? Имаше само половината пари. Затова му взехме пръста. Какво друго? Посетихме Винс, както ни нареди. И? Масите ще са украсени с хортензии. А букетът ще е от глицини. Малък или каскаден? Забравих да питам. Под дяволите. Ами отивайте да разберете. Не подценявай детайлите, трък. Не подценявай детайлите, трък. Хайде. Отцелихте. Още веднъж. Признавам, че си доста добър. Да. Знам. Стига игри и време е за лягане. Нека само още една лялю, Джен. Иначе ще ме бие. Съгласих се за миналата игра, а сега си лягай на футяла, младежо. Добре, няма как. Лягай си. Така, лека нощ, приятел. Няма ли да ме завиеш? Да, разбира се. Защо не? Но да се разберем. Това е първото ми завиване, ясно? Ето така. Лека нощ. Чичо Винс? Да. Скоро ли ще се приберем вкъщи? О, не чу ли? Майка ти се обади преди малко и каза, че ще останете с нас завинаги. Не! Искам да се прибера вкъщи! Успокой се. По-тихо. Какво стана? Май го разстроих. Джонатан, кажи на Леля Джен какво има. Чичо Винс каза, че мама ни оставила тук завинаги. Ошегувах се. Чичо Винс се опитва да бъде забавен. Но не е забавен. Съгласна съм. Имаш ли любима приказка за лека нощ? Питър Пан. Наистина ли? Май тази не я знам. Може ли да ми я разкажеш? Добре. Разказва се за момчето Питър Пан. О, вече ми харесва. И за едно момиче Уенди. И за феята Звънче. И един пират с кука вместо ръка. Наистина ли? И какво още? Питър Пан отвежда Уенди и братята и в Неверленд и преживяват приключения.
Изгубените момчета там ли са? Да. Добре. Съжалявам, че трябва да спиш на надуваем дюшек. Няма нищо, забавно е. Не се оплака нито веднъж, почти като възрастен. По-лошо нещо не съм чувал по своя адрес. Лека нощ, Винс. Лека нощ, Дженифър. Мисля, че издиша. Съвсем леко, нищо му няма. Може да спиш и тук. Няма ли да е странно? Просто не влизай под завивките. Лека нощ. Чакай, какво правим? Не си ли го правила? Млъквай. Добре. Кой е? Чакай. Не ми е добре. Какво има, миличка? Боли ме корем. Сега по-добре ли си? Айде, Чичо Винс ще те почисти. Искам Леля Дженифър да го направи. Така ли? Ела, Леля Джен ще се погрижи. Трябва да нося чехли. Чичо Винс. Чичо Винс. Да, приятел. Къде е Саманта? Спи при Леля ти, Дженифър. Не се чувства добре. Беше много интересна нощ, малкия. Какво стана? Някой ден ще ти разкажа всичко, става ли? Може би когато отидеш в колеж. Няма да ходя в колеж, Саманта също. Защо? Дядо каза, че ще използват парите за колежа, за да платят сватбата. Така ли? Лека нощ. Татко! Здрасти. Винс, как успя да ме намериш? Мама идваше тук да те търси, водеше и мен. Нима помниш? Няма много спомени от теб. И аз се радвам да те видя. Да те почерпя бира или... Не, дошъл съм само по работа. Хайде, постой малко. Направи няколко залога. Отказах се. Това е гаден навик. Ще наруша семейната традиция. Значи си дошъл за парите. Вече не знам, може би е грешка. Винс, виж, знам, че животът ти е труден и съжалявам за това. Ясно е, че няма да стана баща на годината. Стигаше ми и само баща.
Ударих голяма печалба на хиподрума. Големият удар, който винаги съм чакал. Но когато радостта премина, осъзнах, че... няма с кого да празнувам. Така става, когато домът ти е тук. Опитвам да се поправя, синко. Бих искал втори шанс. Знам, че не го заслужавам. Прав си. Добре. Добре. Гордея се с теб, Винс. Да се влюбиш, да се ожениш, да създадеш семейство. Направо ти завиждам. Проиграх любовта на живота си и шанса да ти бъда баща. За това съжалявам най-много. Ще намеря пари от другаде. Винс, стига. Моля те, моля те. Нека поне да направя това. Става ли? Сватбата е в събота в 2 в църква PH3 Christian. Кажи чао на леля Джени, не забравяй да й благодариш. Къде е Чичо Винс? Ей, къде си помисли, че съм? Щеше да си тръгнеш без да се сбогуваш. След всичко, което преживяхме, стига... от баща ми. Добре ли си? Ще се оправя. Съжалявам, хлапе. Май все пак ще ходиш в колеж. Хайде да тръгваме. Той ще ми липсва. Спокойно, няма да изчезне. Децата си тръгнаха преди час, но вече ми липсват. Знам. Дюшекът още издиша. Слушай, за това, което се случи с нощи... Или което не се случи... Сигурно е за добро. Да. Щеше да усложни нещата. Аз съм обикновено момче. Не се заяждаш, защо така? Лека нощ. Не мисля да рискувам с Дюшека и тази вечер, така че само... Да, лека нощ. Ще се видим на репетицията. С родителите ми сме много щастливи, че утре ще отпразнуваме сватбата на Винс и Дженифър. Мога да призная, че вече не очаквахме Дженифър да се омъжи. Но тя намери този прекрасен мъж, който е толкова забавен, щедър и сърдечен. И очевидно я обожава. Виждала съм как я гледа, когато тя не забелязва. И я виждам през неговите очи. С нетърпение очаквам утрешния ден. Да видя сестра си толкова щастлива, колкото бях и аз на моята сватба. Но с още по-голямо нетърпение очаквам да стана част от живота, който Дженифър и Винс ще изградят заедно. За Винс и Дженифър бъдете много щастливи. Джени? Нерви. Не мога да го направя. Не мога да измамя роднините си и приятелите си. Съжалявам, но не мога. Налага се. Ще я отменя. Не, няма. Ето. Как може да се съгласяваш? Не можеш да ми го причиниш.
Можех да платя дълга си с парите от баща ми, но не го направих. Защо? Не знам, защото... просто не го направих. Виж, не мога да се примиря, че ще се омъжа за човек, който не ме обича. Сега ли се сети? Добре подбра момента. Трябва да платиш дълга си по друг начин. Ако бях измислил друго, щях ли да приема това? Извинявай, че е толкова ужасно. Защо не се върнеш вътре? Кажи на вашите, че парите, които похарчиха, са отишли на вятъра. Можеш ли? Така си и мислех. Сватбата ще се състои. Или искаш маймуната да ме убие, за да вземеш телевизора ми? След сватбата не искам да те виждам. Добре, че не спах с теб. Щеше да ти хареса. Не колкото на теб. Стив, как се завързва това? Защо не взе с щипка? Не знам, защото се женя. Облечен ли си? Да. Леле, много си елегантен. Благодаря. Тя добре ли? Още ли иска да го направи? Разбира се. Малко е напрегната, но това е нормално. Помоли да ти дам това и очаква да имаш нещо за нея, а ако нямаш, ще остана тук, докато ми го дадеш. Добре. Наистина е сладко да разменяш любовни писма точно преди церемонията. Ето. Ей, братко! Ей! Почти сме готови, така че време е да вържеш вратовръзката. Представи си, че е връзка за обувки. Здравей! Здрасти! Приятел съм на Вик. Скоро се запознахме. Винс. Вярно, Винс. Чакай, затвори вратите. Скъпа, време. Не мога да го направя. Можеш, разбира се. Не, ние с Винс. Дженифър, чуй ме. С майка ти се съмнявахме дали някога ще се омъжиш. Знам, татко, благодаря. Защото не очаквахме да срещнеш човек достоен за всичко, което можеш да му дадеш. Гордея се с жената, в която се превърна. И съжалявам, че не съм ти го казвал. Татко, трябва да ти кажа. Миличка. Знам, че се страхуваш. И колкото и да ми е трудно да те дам, знам, че ще бъдеш в добри ръце. Винс те обича. Хайде.
Скъпи влюбени, днес сме тук, за да съединим този мъж и тази жена в свещен брачен съюз. Имах възможност да опозная Дженифър и Винс. Необичайно силните им чувства един към друг са очевидни. Върша тази работа достатъчно дълго, за да знам кога хората се женят заради грешни подбуди. Някои са влюбени в идеализираната представа за човека, за когото се женят. Други са просто твърде стари и се чувстват самотни, а някои искат само подаръците. Това е абсурдно. Но те не разбират, че бракът е пътешествие. Чудесно, вълнуващо, а понякога и мъчително пътешествие. Прав ли съм? Но Дженифър и Винс, те наистина се познават много добре. Не гледат живота през розови очила. Днес те се отдават един на друг и добре знаят какво ги очаква. Двамата решиха сами да напишат обетите си. Винс? Да. Обетът. А, да. Дженифър, преди да те срещна, не знаех какво е любяща жена. Не мога. Не мога да го направя. Не мога. Не мога. Трябва да бъда искрен. Дженифър, ти си най-дразнещия човек, когото познавам. Ти си самоуверена и упорита и понякога наистина много, дори прекалено властна. И точно затова се влюбих в теб. Не съм го планирал, повярвай ми. Просто се случи. И с течение на времето забелязах щедростта ти, добрината ти, чувството ти за хумор и най-вече вродената ти почтеност. Ти си невероятна жена, Дженифър. Ще бъда горд да те нарека своя съпруга. Дженифър, твой ред е. Прочети обета. Ще се омъжиш ли за мен наистина? Била е на баба ми. Още не сме стигнали до пръстените. Какво решаваш? Гордея се, че умея да преценявам хората. Когато те срещнах, реших, че си раздърпан и мързелив женкар. И бях права. Всъщност, виждах само това. Но в дните, които прекарах с теб, откривах малки неща, които ми харесаха. Как светна лицето ти, когато майка ти влезе в стаята, или как размиваш моите племенници. И от тогава аз... Не знам, просто обожавам тези твои черти. Обичам те, Винс. Това дали? Да. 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 И целувките са по-късно. Още сме на клетвите. Е, добре. Винс, вземаш ли Дженифър за своя съпруга? Дженифър, вземаш ли Винс за свой съпруг? Обявявам ви за съпруг и съпруга. Може да продължите. Направихме го.
Трогателна церемония. Благодаря. Господин Маймуна, ще ви върнем парите. Ако искате още сега, си изберете подарък от масата. Харесвам стила ти. Линс, излезе ти късметът. Знам. Затова ти опрощавам дълга. Сериозно? Друг път. Но ще го намаля с $70, за да си купите блендър. За щастливата двойка! На здраве! За щастливата двойка! О, Боже, женени сме. Наистина. Да, и сме много щастливи. Още имам огризения, че измамихме всички. Дали да не им кажем? Сега? Шегуваш ли се? Так му получи кафе машината, която искаше. Да, но всичко беше лъжа. Която се превърна в истина. Обичам те, скъпа. Може да върнем всички подаръци и нищо няма да промени това. Обичам те ви.